Здравейте хора! Здравейте хора, днеска... Не! Здравейте, хора! Здравейте хора, днеска ще играем на хорор. Отново ще играем на хорор, тъй като искахте много да играем на хорор. И затова днеска ще играем на точно това, което вие искахте. Тук в момента съм с Давид 911, ето го. Здравей, кажи Давид. Давид! Давид! И аз съм Мъркова. Ще правя новото видео на Майнкрафт. Тук с Кен Карсън, тениската и отиваме. Нека почваме, хора. Хайде, идвай. Да почваме. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Ето тук е мултиплеера. Уху! Хора! Хора, вие ако не се сабскрайбнете сега, повече няма да правим такива хубави видеа. Значи, хора, всички ще се сабскрайбнем заедно след 3, 2, 1. Аз се абонирах, не знам за вас. Да, също. Махай го този TikTok, бе! Махай го този TikTok! Прави видеото. Хора, ако не се абонирате, Искам да лайкнете видеото. Ако не лайкнете видеото до 3-4 секунди, аз ще дойда у вас и ще го лайкна вместо вас. Почваме. Леле, Samsung пичето. Тук сме... Samsung на пиче. мен ли са? Добре. Мен ми лагише на... Оу, шит, и на мен ми лаги. Не, спокойно, правя са. Добре, чай. Не, на мен... Хора, не. Оле, хора, май е велик. Ето, оправи се. Оп. Оправи Ще се. взема яйцата, хора, да знаете. тук има, тук... И трите яйца ги вземам. Какви яйца, бе, Не хубаво? ме интересува. Какви... Хора... Тук има това да не. Тук има паци. Що Правим, спря музиката? Хора, чух някой да говори. Аз имам в инвентара, нямам нищо. Къде? Брат, това знаеш, виж какви яки гръбки, това е дебо, бе. Давай, брат. Аз ти казах миналия път, брат, защото нали миналия път аз отидох тук сам да го цъкам, ти не иска да снимаме. И аз си викам, че се напиках. Не можах да го играя. Ама сега, когато сме с Давид 911, брат, за какво си се кръстил Давид, май, кажи ми. Брат, бяха ме хакнали в Даскал. И след това не знаех какво си сложи, затова... Давидакис. Брат Давид, майна, ти се кажеш Емо, майна, fuck you talking about. И яла тук е Давид. Брат, отвори го, майна. Как не чуе? Как го отворя, бе? Как не чуе, маняк? Тук са заключени и не мои. Има и зум. Охо, Optifine, има Optifine, момчета. Има chain, I want that chain. Оха, Що се обърна така по... обърнали са. I'm going crazy. She's coming for me. She's in the mannequin. Значи, тя се връща. И само да добавя тук, че камерата няма да работи, извинявам се, но във Viber не можах да си препратя, защото не може повече от 5 минути да се пращат видеа. Извинете, но така ще е. Тя е в манекените. Уоу! Не ми казвай, че тя е в манекените. Брат, отвори, бе. Отвори! Това е същото, където бяхме до сега, брат. Чай е това. Аха. О! Къде си? Манекенчето. Що се размърда? Къде си, бе? Брат, какво правиш тук още? Брат, събирам парите от... Има ли пари там? Да. Тук сме в същата такова, така че ще го затворя. Защото някакво правим там. Тук има бандажки от Fortnite. Не, това е... Това е тенджера. И така, хора, мисля, че е време за една Colgate доза, защото паса за зъби, защото много така обичам, когато ми стане страшно. Какво ти е страшно се още, брат? Не знам, но когато съм извън комфорт, ям паса за зъби. Чухте го. Тук няма нищо. Манекенче.
Просто има още една стая. Хладилник. Брат, не дей. И така... Хора, няма нищо в тези... Педера си... Охо! Уоу! Не е смешно, не е смешно. Стига. Хей! Стига, не е Хей! толкова смешно. Чай! Това сега ли дойде това тук? Не, аз спомням, че го имаше, бе. А. Май Охо! бе. Уху! Какво става? Какво става? Какво става? Къде намери парички? Ето. Защо го взе? Защо го взе? Искам! Искам го! Не знам. 18 000. Брат, откъде А това толкова е много team пари? profit, бе, брат. Чай, какво стана, бе? Don't turn your back on them. Не, чакай. О! Твато. Мишката ми спря да седи на такова. Брат, какво стана, бе? Мишката ми спря да... Брат, Не си обръщай гърба на тях. Това вика. ма ти при тебе така ли ти е? Уу. Или все още ти е някаква мишката? Изчезна. Не, бе, супер си ми, бе, де знам. Брат, на мене... Брат, тя мишка за 120 лева, мисля, че някаква... Не, бе, брат, не говоря за това, чакай. Не знам, бе. Ма, брат, Razer е... Абе, брат! Бе, аз съм бахти бодибилдъра, бе, брат. Ти сега ли се видял в огледалчето? Да. Брат и аз. Ама защо мишката ми се прееба, бе, брат? Не, куто crawling ass motherfucker in the back. О! Yeah, I'm kinda handsome. Хайвай, ки! Да. О! What? Чай, трябва да бягаме. Що? Ами, защото... Не го ли видя този? Ма, брат! Ангел. Що шибаната мишка? Чакай. Какво има, брат? Брат, мишката ми някакво спря да е на first person майна. Почна и така да мога да е такова навсякъде. Ма, какво е това, бе? Винаги само на мен ще ми се случи това нещо. Честно ти казвам, брат. За тука ли? Майна! Пише, че е стък вратата. Йо. Йо, коя е тая? Коя е тази? What Уху! the fuck is this nigga doing, dog? Oh, let me fuck your ass. Let me fuck you. Oh, you got some Не fat, дей. man. Have some respect. Ама, брат, Кажи, Злати. какво ми стана на мишката, бе, брат? Да, кажи, бе. Давай да искаш хубаво, бе. И ти ходиш ли, бе? О, Еми, Филип, не знам дали ще... Филип, дойдеш ли на джима? Не. Филип няма да дойде. Сам значи хора. Къде ще ходиш? Еми, посрежи се след това, бе. Как го е къде съм записал час за 4? Брат! Ми след 4, бе, брат. След 4 на джим ще идем. Ма то хубаво, ама аз нито дрехи, нищо. Аз просто мога да там и ти правим. Бич си, бе, ще се оправиш, то не ти трябва много. Ами ще видим. Ако искаш просто с такова ми, аз съм там с Соня Мариан, сеща се. Да, бе. Ако искаш имате някъде, бе. Ходне някъде. Може... Чанов и това. Сашо. Ай. Окей. Айде. Брат, прецака ми са мишката много майна. За какво на мене ми става само това, бе? Отиди в settings, бе, брат. Какво има в Отиди в settings? settings. Какво има в На settings? това. Settings, shift lock, switch, off. На мен ми е на off. Или го пусни на on, да я знам. Абе, брат. Не се оправя.
Но това е като ползваш мишки за по 30 лева от... Не бе. Това не е от мишката, бе, брат. Да, я знам. Много се стреснал. Как да се стресна, бе, брат? Това ме напомня на мапа на Critical Ops. Имаше едно такова... Това верно леко ма стрес. Аз Я искам и аз да се стресна, искам и аз къде е. Мен не мога да ма стреснат много. Тия тарикати. Играл съм Outlast. Това нещо не може да ме стресна. Това не е флекс. Това не е флекс. Ти играл ли си? Да. До Курам Янко си стигнал. Много, много. До никъде не стигна, аз ти не. На Иво му бяхме на вас половината. Те фаналите стара... От кое, бе? Нищо не виждам. От Outlast. Много ясно. Това е от Resident Evil. Като цяло леко мяза си. Ой, къде има врата? Има ли някъде врата, дето не сме отключили, бе? Ма брат предсака с всичко. Става мишка, бе, брат. Клип ще отиде на хуй. Майна как? Какво стана, бе? Какво не сме отворили? О, ето я, ето я. Кое? Оле! Тя умря. Ай сега се спомня някой братле зад мене по някаква причина. Тя умря. Значи... Хора, нямам идея колко трябва да се бачкам, защото аз бачкам за апарата, бачкам за... Бачкам за пачката, бачкам... Къде си, бе? Бара гледай ни профита. Това съм направил всичко аз. Добре. Извинявай. Само че аз... Профит. Това знаеш колко са от... А това е, брат, за какво са ни изобщо тези пари? Ходи си на телефона. Хеге. Брат, тази мишка как се... Как се прецакал е дейба, бе? Здравей, Samsung. Стигаме Риви, се едно съм ти виновен, шматка. Тя трябва да търсим Hidden Vault. Ти бачкаш ли за апарата? Бачка на нас. Сега този Hidden Vault е в гъза на географията. Предполагам за те тази картина. Точно, за те тази картина беше. Уоу! Брат, имам най-добрия сенс за... Тя се спална, тя се спална. This nigga moving. Искам да дойде някоя хубава жена и да ме наебе, брат. Къде е? Какво стана? Волта? Това ли е Волта? Да. Добре, значи сме... дън...
Не, трябва да го отключим, нали? Go down the basement and check the electrical panel. Къде има мазе, бе? Де да знам, аз не съм виждал мазе до сега. Ето къде му би. Man, I don't see shit, dog. А за Това е какво трябваше да изключваме? М? За какво трябваше да изключваме lights? Никой не го е изключил. Ти го изключи. Брат, не, отворих картината и те са просто са прях. На. Ей, това тъпо мазе, от... Мазята. Няма мазя. Аз нямам мадя. Тук със Няма сигурно. мазя. Тук е, тук сигурност. Някъде. Основа. Айде го, ето го. Намери го. Че малко е. Ма нищо не виждам. Тук имаше флашлайт. Аз спомням. Къде има флаша? Бе? Имаше. Аз бях... Open. Не, чакай, бе. Уоу. Кое е open, бе? Мазята ли са open? Бе? Не. Имаше флашлайт. Еби го, ай ходим долу. Ма няма да видим хуй, бе, брат. Не, виж, свети. Какво Повече, свети? даже повече. Айде, слизай, Повече. слизай. Брат. Уху. Какво хубавче. Колко беше хубаво това. Какъв хубавец. And this nigga creepy as hell. Oh. Уоу! Той си играе! Какво? Правеше еротичен танц. Оу, шит. Как? Това е било такова. Това е било... Това сме го като такова. Слушай, Тук е дай, много то го хубаво. няма, бе, брат, то беше отгоре, то не е било флашлайт, беше батерията. Знам къде е. Не знаеш. Знам. Просто ни го взех. Да, не ми беше дал. Ама как ще подминеш нещо и няма го вземеш, бе, брат? Щото не ми даваше да го взема, брат. Чай, на тук. Защото някакво ми пише You don't need this now. Да не ми трябва все още. Ма сега... I'm about to buy some digits. That maybe for dinner. Ма аз не помня къде е било това. I'm about to buy some digits. Не беше ли тук? Тук беше, да, точно е тук някъде беше. Аз също го видях. Не, ти си го взел. Не съм го взимал. Лъжеш. Не. Полтергайс. Полтергей. Аз мисля, че това е флашлайт, не батерия, ама. А поне това вече е някъде в тъмното го видела, брат. Не ми е толкова мръсен монитора, че брат ми се... Ето го, аз го намерих. Къде? Намерих го. О, yes. Надолу.
Къде беше? Ето. Close the Отиваме в мазята, хора, отиваме в мазята. Отиваме в Но, мазята. Прави лица мишката, бе. Не, брат, знаеш как си места това да гледам? Как? С бутончетата, брат, само. Да, бе. Да, бе, майна. Това е баси тъпнята, майна. Как ще ми се чупи това, бе, брат? Леле, О. той е много добър. Шит. Find the key. Гъбки. Ето, окей, ще ми отнеме някакво... О, пак ли снега? Ара fucking no, бе. За какво седи така зести, бе, майна? Дедам те винаги някакви Джоджо ползинг. Къде пък трябва да е the key, dog? Dog, where fucking hater? Йо. But the boss on dishes. Айде да го ключа, бе. Къде, бе? Румки. И сега? Find the Ама го key. сключи Аз го там, намерих. бе. Не. Значи не е за това. Кути мое. Панова полтергайст. Движи. Шаури, come suck my dick. Шаучето тук ли? Къде, бе? Ето го шаучето, бе. Моя герой твик, Какво стана, бе? Къде ми отиде ключа? Отключи си врата, бе, брат. Ма не, тази врата, аз го използвах за тази врата, пък тя си беше отключена. Ти си я ползвал това. Ши. Охо, слизай от там. Слизай от там веднага. Слезни от там. Man, fuck is wrong with you, Poltergeist? Poltergeist го фана хора. Хора в Poltergeist го фана Samsung плеера. И той в момента твиква really strong. Той твиква. Не ти ли казах нещо, Ай, тук. Ое, брат. Ти намираш работите 10, някакво 20 минути по-късно, след като аз съм го намерил, бе, брат. Аз това нещо вече съм го взел преди 100 години и съм го отключил долу. Не, ти ще го намериш сега. Find the key, where the fuck is the fucking key, like? Hey! I'm going crazy, she's coming for me, she's in these many queens. Манекени, бе, брат, манекуин. Да не ти припомням Лесаео. Не, това е по-зле от Лесао. Лесао име и мога прочетеш. Казах ти, че снимам видео! Казах... Един път. Не, изчакай! О, ма fucking god, мама. И сега... Сега, да, ласто.
Какво стана? А сега... Къде отиваш, бе? Къде отиваш? Брат, търся ключа. Оставам ти сега на тебе, ти да намериш този ключ. Она. Брат, аз с тази камера не мога да намеря нищо. С тази камера не мога да намеря нищо. Но ясно, че тя ще е виновна. Знам. Ой, на мен ми стана така. Върна. А. Какво? Така се игра на зумното. Holy shit. Брат, що трябваше да става така, Оле, чай, ние сме имали флашлайт ли, бе? Върна? О, shit. Натисни F. Брат. Баси ми, кой да знае, брат? Малета... Кучара. Дава ми нещо да кликна. Минай, брат, минай! Ай, бягай, бе! Samsung плеер. Samsung ще ми сложи тук тениска на Samsung. Аз искам real life така тениска, брат. Да има Samsung и отгоре Nike. Не, отворено. Брат, натисни Q. Да, верно ли е, брат? През цялото време съм цъкал на тази шибания, брат. Не, майка му да ебал, брат. Заебах се да играя с тази камера така майна на тези копчета, брат. Верно ли просто Q е трябвало? Майна, откъде да знам, че трябва Q да е, майна, what the fuck? Тук една му стаи се отказва, брат. Няма да се някакъв бутон за да се пробва да си го оправи. Той се отказва. Ме ти намери ли нещо или? Натиснах Q. Не. Намери ли? Да, е много ясно. Затворих ли го, е? Не ме затваря. Намерил си ключ? Не съм. Не. Търся ключ. Брат, какво е Ти ли това? думкаш? Не думкам аз. Не думкам аз 100%. Не думкам аз. Но ясно, че ти няма думкаш. Ти не думкаш никой. Стига! Какво това? Душа, брат, душа. На ласто. Тар. На ласто. Два Кой сус. ден сме, бе? Оле, след 12 дена божинката ще мога да ме пострижа. След 12 дена, колко се радвам, Боже, кажи. О, той вече си помни вече датичката. Той си чака дните. Аз мислих, че съм на 20, майка ми вика не на 22. Тя ли те записва, бе? Не, аз си го... Оу, ше! На това Давид 911 хора го записва майка му за бушинката, бе. Къв ретард, къв ретард, къв ретард, къв ретард, къв ретард, Хора, стига, сам се записах. къв ретард. Майка му го записва. Само се записах. Той ми каза бушката как да се запиша. Бошката ли ти каза как да запише, бе? Да. Брат. Аз викам Бошка, кой мога как да запиша, че той сайта. Има сайт ли, бе? Да. Мале. Еба си. По-добър от точно, брат, а той постригва. Много ясно. Къде е the key? Find the key. Брат, толкова ключ ще е на майна си райна, брат. Чага го намерим. Хора, обикаляме и търсим. Напишете, сега ще пуснем лайвстрим. Какъв лайвстрим ще пуснем, нищо няма пуснем. И ми кажете
къде да намерим ключа, защото някакво... Да, трябва ни някакво помощта ви. аборигени. Трябва ми помощта ви. Защото не можем да го намерим. Обикаляме вече от 7 минути. Чувам полтергей. Полтергейст. Значи сме на правилното място. Как така? Брат, ти си някъде други, аз не съм там. Ами, то винаги е така. Очуден ли си изобщо? Очуден ли си изобщо? Не! Ми аз не съм очуден. Добре, добре. Нека затворим. Бе, какво на това огледало, главата ми е наобратно, бе, брат. Бета фа. Оле, някой е пускал огромно дуки. Верно. Къде? Цялата столетна е пълна. Огромно дуки. Какво дуки, бе, ма? Миле, не. Огромно дуки. Хора, не ми се карайте. О! Какво са на? Намери го. Верно? Yeah. Верно ли, бе, брат? В ръката на манекена ли беше? Не. Няма ти къде беше. Извинявай. Момчето, което го записва майка му за божинката. Не е тук, не е тук. Тук ли? Да кеш! Идва ли? Събирам. Ни идва, брат. Какво правиш, бе, брат? Брат, отвори го, ма. Искам аз да видя. Ма не мога да я взема от тебе нищо. Колко пари ще са това? Огромно дуки. Оле, това е 30 бона. Ти ги взе всичките, брат. Брат, тим профите. Тъй коларче съм. Ма и аз искам да взема едно, мръдни. Охо. Basement. No way. Ние се не бяхме там. Отиваме на бейсмент. Find a way out. Чай, то бейсмента е това ли, бе? Чай. Go back there, you stupid. Сега няма че You дам. monkey. Сега няма че там да видиш. Бейсмент, коучинг, симулатор. Бейсмент. Не, чакай, аз не искам да съм тук. Че чувам тук някакви хубавци. Добре, пътувай надолу. Пътуваме. Що спава музика? То не беше на там, мазето. Обикаля го. Оле, гайс. Не съм сигурен, но май пуснах едно едно. Гайс, майче, чакай, къде си, бе? Това беше на инцидент. Брат, не е на там. Хора, беше инцидент да пусна такова миризливо едно. Изцяло сте вие... Чай, тук може още пари да се вземат. Къде? Май, от ей тия. Да. Шит. Как скачаш изобщо? Не мога да скача. Escaping. Тук ли е? Тук ли е полтергейста? Брат, де да знам. То какво му има? No. А то на лището какво беше? Не спомням вече. Браво. Видях, че пише basement. А basement е маза. Не е верно. Не. Не е верно. Че ако го клоузна... Не става ли нещо по-интересно? Не. Аз мисля, че трябва да отидем пак там да видим лището. Не. Отивам да видя лището. Отивай. Аз го намерих. Какво бе, брат, пак ли не съм там, дето трябва? Къде е това?
Как го намери? Къде си? Къде си, бе? Пали ли съм там някъде? Къде си, бе, брат? В мазята. Козарско. В мазята. Съм до картината. Оу, шит! Леле! Ма той е толкова красив! Той е толкова... Чай, къде? Къде? Какво става? Охо! What the fuck? Това откъде идва? Откъде идва това? О, не, сега и майка ми сега тук. Не, ето го. Ето го. О, той преследва. Ти умря. What the fuck? Аз чувам нещо. Чувам някой да диша. Чувам някой да диша. И някакво като педерас звучи. Като педерас. Ето го. О, моля те! Стига! Някой чука на вратата ми, някой! О, зомбито идва! Чука някой на вратата ми! На вратата някой чука! Чука някой на вратата! Стига си чукала на вратата! Някой ми чука на вратата! Леле, чакай! Мале, някой чука на врата. Какво ще правим? Идва! Ще ме уби. Ще ме уби. Не. Тег, не, сега няма да тегнам него. Къде съм? Леле. Не. Някой чука на вратата ми. Точно зад допето ми е това, братле. Някой чука на вратата ми. Ето имам флаш, къде е флаша? Къде е флаша? Нямам флаш. Не! Тежко е, братле. Не, моля те, мамо. Ама снимаме видео. След малко ще дойда. Мене ма фана. След малко ще дойда. След малко, ама снимам видео, моля не чукай. Мамо. Мамо. Снимаме видео, аз след малко, след 5 минути ще дойда. Защо искаш да снимам? И така, това беше, хора, от това видео. Извинявам се за последното, за края на видеото. Така се получи. И извинявам се за това, че майка ми почна да разваля видеото, но мисля, че видеото стана много добре. И до нови срещи. Абонирайте се и чао!